Здравейте! Темата на днешното видео е погасителната давност в изпълнителното производство. В законодателството и в съдебната и тълкователна практика не съществува дефинитивна разлика между давността в изпълнителния процес, както и тази по ЗЗД, но съществуват някои специфики, които са характерни само за нея. Забелязал съм една обща и често срещана грешка сред длъжниците в изпълнителните дела. Много от тях считат, че ако не са извършили плащане през дълъг период от време, е настъпила давност. Но това не е вярно, тъй като съществуват множество изпълнителни действия, които прекъсват давността. Важно уточнение е, че давността не се прилага служебно, а в конкретния случай тя следва да се предяви пред съда чрез отрицателен установителен иск. Щом срещу вас е образувано изпълнително дело и вие имате съмнение, че е настъпила давност, моят съвет е да се извърши подробна проверка на делото при съдебния изпълнител. Като вие или лицето, което ще упълномощите да извърши това действие, следва да сте доста добре запознати с тълкователната практика на ВКС по този въпрос, тъй като в противен случай вие рискувате да бъде изгубено делото и да дължите разноски на отсрещната страна. Ако това видео ви е харесало, вие можете да прочетете моята подробна статия за погасителната давност в изпълнителния процес на моят сайт advokatkazakov.com, линк за която ще поставя в описанието. Ако имате нужда от моето съдействие по правни казуси, можете да се свържете с мен, освен на моят сайт, така и на моите страници в Facebook, Instagram, TikTok и YouTube.